Здравейте! Започва онлайн събитието, организирано от AgroTV. Темата за европейското финансиране интересува както земеделските стопани, които искат да инвестират в устойчивостта на производството си, така и доставчици на машини, оборудване, продукти и технологии. Вече се досещате, че става въпрос за подмярка 4.1 от програмата за развитие на селските райони, която е отворена за прием до 23 юли тази година. В онлайн събитието ще се включат Владислав Цветанов, началник отдел в дирекция развитие на селските райони в Министерството на земеделието, храните и горите, Стефан Стоянов, менеджер на Плевен Агроконсулт, Николай Чалъков, управител на фирма Инчфриго и още Waving и VVI представят бестселъра сред всички познати директни и no-till сеялки. Останете с нас, започваме! Както анонсирах преди малко, първият ни гост е Владислав Цветанов от Министерството на земеделието, храните и горите. Здравейте! Кажете за нашите зрители с какво настоящият прием по подмярка 4.1 е по-различен от предходните. Здравейте първо! Наистина това е доста актуален въпрос в момента, след като така дълго очаквания прием по подмярка 4.1 е факт. Много хора задават подобен тип въпроси. Аз бих казал, че повечето от нещата, които са включени в настоящия прием, са доста познати на земеделските производители, но разбира се, има няколко нови елемента, които са изключително важни. Важни, защото от една страна предоставят нови възможности на земеделските стопани за модернизиране, и от друга пък създават за тях регулации и условия, които до момента, така да кажа, те не са изпълнявали при подготовката и изпълнението на своите проекти. Ще започна с новия основен момент. Общия бюджет по приема е 215 милиона евро, малко повече от 215 милиона евро. Към тези средства добавихме възможността, която се предостави на страните членки да добавят допълнителен бюджет от инструмента за възстановяване и едни средства в рамките на почти 67 милиона евро са част от този период на прием. Тези средства, така в пространството се наложи термина средствата по Next Generation, тези средства водят след себе си някои допълнителни изисквания за кандидатите. Новите неща проистичат от тях, повечето от новите неща проистичат от тях. Предполагам, че някои ще засегнем в днешния ни разговор. Кажете какви са тези новости? Новите неща, изхождайки от тези допълнителни средства, са свързани с това, че тези средства имат за цел, освен да модернизират земеделските стопанства, но и да ги подпомогнат във връзка с трудностите, пречките, предизвикателствата, пред които те са изправени във връзка с пандемията от последната повече от една година. Тези средства на практика са насочени към специфичен вид дейности и инвестиции, които имат за цел да направят по-модерни, по-устойчиви земеделските стопанства и те по-лесно да преодолеят предизвикателствата, пред които са изправени за бъдеще и предизвикателствата, пред които ежедневно трябва да се справят във връзка с пандемията. На практика, това, което разработихме ние като правила, давахме възможност за този допълнителен ресурс да бъде даван като добавка към финансовата помощ към всяко едно проектно предложение. Давам един пример. Условията за кандидатстване са разработени две групи проекти. Проекти с размер на разходите до 1 милион евро и проекти с размер на разходите до 1,5 милиона евро. Базовия размер на финансовата помощ, който се
предоставя чрез бюджета от ТЕЗФРСР за проектите до 1 милион евро е в размер на 50% финансова помощ, а за тези проекти, които са до 1,5 милиона евро, общ размер на разходите, финансовата помощ е 35%. Това са средствата от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Към тези средства за инвестиции, които са в обхвата на така наречения бюджет по Next Generation, имат възможност да се увеличават с допълнителни до 25%. Тоест, всеки един земеделски стопанин, който в своето проектно предложение включва инвестиции, които са в унисон, които са в духа на бюджета по Next Generation, имат възможност да заявят допълнителен размер на финансовата помощ. Тоест, за проектните предложения, които са до 1 милион евро, финансовата помощ може да достигне до 75% с тези допълнителни средства, а съответно за проектите до 1,5 милиона евро, финансовата помощ за определени разходи може да достигне до 65%. Това наистина е една много добра възможност за земеделските стопани, тъй като безспорно до момента от опита, който имаме, това е, финансовите условия са един от най-важните елементи, разбира се, наред с критериите за допустимост за самите кандидати. А какви типове инвестиции ще могат да получат по-висок процент субсидиране? Това е въпрос, който беше подложен на доста широка дискусия. Извървяхме пътя като администрация през разговори с Европейската комисия, комитет по наблюдение, множество работни групи с браншовите организации и в крайна сметка с цел по-лесно прилагане на този тип инвестиции беше разработено приложение, което е част от условията за кандидатстване, като това приложение има за цел да улесни земеделските стопани, тъй като в него са посочени различните видове инвестиции, които, пак казвам, съвместно на всички тези работни срещи, комитети и заседания сме обсъждали с заинтересованите страни. Тези инвестиции на практика ще имат възможност да получат този по-висок процент финансова помощ. Ще дам няколко примера. Това са различен тип инвестиции, в зависимост от това дали земеделските стопанства извършват своята дейност в сектор животновътство или сектор растениевътство. Има различни автоматизирани линии, които са свързани с хранене, доене в случаите на инвестиции в животновъдни обекти, или пък автоматизирани линии, или машини за прибиране, или автоматизирани машини за прибиране на реколтата. Изключително широк спектър, тъй като знаете, подмярката е една от най-интересните за земеделските стопани, защото тя е основен инструмент за модернизирането на земеделските стопанства в страната. Връщам се отново на това приложение. По този начин всеки един земеделски стопанин, подготвяйки своето проектно предложение, в зависимост, разбира се, от нуждите на неговото стопанство, има възможност да отвори този списък с инвестиции, които попадат в обхвата на Next Generation и, разбира се, да види дали инвестициите, които той планира да включи в своето проектно предложение, инвестициите, които са му необходими за неговото земеделско стопанство, попадат в този обхват. Можем ли да кажем, че по Next Generation, освен по-висок процент субсидия, ще се полагат и повече точки на конкретните проекти? По отношение на финансовата помощ, аз и в началото казах, че земеделските стопани имат възможност да заявяват размер на финансовата помощ до нивата, които до максималните нива, в зависимост от видовете инвестиции. Другият аспект, това е темата, която вие засягате, това са критериите за оценка. Това са две различни теми, финансова помощ и критерии за оценка. По отношение на критериите за оценка, разбира се, отново минавайки през целия период на дискусии с заинтересованите страни, бяха утвърдени от Комитета по наблюдение критерии за оценка и чрез тези критерии
наистина бяха приоритизирани инвестиции, които попадат в или са в унисон с принципите на Next Generation. Тоест, по този начин земеделските стопани, които планират такъв тип инвестиции, от една страна ще имат възможност да заявят по-висок интензитет на финансовата помощ, а от друга страна, изпълнявайки условията по отделните критерии за оценка, ще имат възможност да получат и по-голям брой точки, ако в съответните инвестиции отговарят на съответния критерий за оценка, свързан с Next Generation. Много земеделци ще кандидатстват за подновяването на земеделската си техника. Има ли специални изисквания? Под мярката като цяло, когато се провеждат приеми, винаги има интерес към закупуването на земеделска техника. Това е допустима дейност, която попада в обхвата и на настоящия прием. Просто обръщам внимание, че лимита, до който може да бъде включвана земеделска техника в проектните предложения, е левовата равностойност на 250 000 евро. Земеделските стопани това нещо трябва да го съобразяват, когато подготвят своите проектни предложения. А какви инвестиции в напояване могат да бъдат направени? Конкретно напояването наистина е доста необходимо на много секторни производства. Това е вторият прием по подмярка 4.1, в който даваме възможност земеделските стопани да инвестират в напоителни системи и съоръжения в рамките на техните стопанства. Предходният прием беше от 2016 година. Сега отново имат тази възможност. На вашия въпрос, какви напоителни системи и съоръжения могат да бъдат включени в проектните предложения, това много зависи от културите, които отглеждат самите земеделски стопани. Дали отглеждат едногодишни поливни култури, дали отглеждат многогодишни поливни култури. Технологиите в тази област последните години се развиха изключително много, включително и по отношение ефективното използване на водните ресурси. Така че различни са възможностите. Дали ще бъде система за капково напояване, дали ще бъде някаква друга система за напояване в зависимост от вида на културите, които се отглеждат, това е решение на самия земеделски стопанин. Въпросът, който, т.е. по-скоро условието, което те трябва да изпълняват, е тези инвестиции да са насочени към производство на селскостопански култури в техните стопанства. И това дава на практика една свобода на стопаните да избират най-доброто и целесъобразно решение за съответното стопанство. Разбира се, този тип инвестиции също е предвидено да получават допълнително точки по критериите за оценка, което е допълнителен стимул, разбира се, но това е пожелателно. Всеки земеделски стопанин преценява какво е най-необходимо за неговото стопанство. Какви разходи за нематериални инвестиции могат да бъдат направени? Различен тип разходи за нематериални инвестиции. Един от най-дискутираните разходи в тази група, това е така наречения софтуер. Така доста дискусия се проведе като цяло по допустимите разходи, без значение дали са материални или нематериални, тъй като това е важно, всъщност това е една от основната същност на едно проектно предложение. Така че давам пример с софтуера като част от нематериалните разходи. Той очевидно се става така един елемент, който е важен, особено в днешните времена на дигитални технологии и стремежа към цифровизация, включително на селско-стопанското производство. Дайте повече информация за референтните разходи и за тези разходи, които не са включени в списъка с референтни разходи, за кои видове инвестиции се отнасят. Дейностите, за които са определени референтни разходи, не е нова тема. Те се прилагат вече N на брой приеми по различни мерки от програма за развитие на селските райони, без значение какви са кандидатите. В конкретния случай, като част от условията за кандидатстване, са включени
съответните активи, за които има определени референтни разходи, дали са свързани с строително-монтажни дейности, дали са свързани с определени машини, съоръжения или оборудване. Те са част от условията за кандидатстване. Това е една допълнителна възможност за кандидатите, тъй като в случай, че определен актив попада в обхвата на списъка с тези дейности, за които са определени референтни разходи, той има възможност да представи по-малко документи към момента на кандидатстването, тъй като съответния актив, предвид, че е в съответния списък, той е в базата данни на Държавен фонд Земеделие и тя се използва в последствие, нали, за оценка на всички проектни предложения. Даваме един пример. Това ясно е разписано в условията за кандидатстване и не е ново. В случаите, в които един актив не е включен в списъка с дейностите, за които са определени референтни разходи, кандидатите следва да представят най-малко три независими оферти за съответния актив. А в случай, че съответния актив е в базата данни, те имат възможност да представят най-малко едно оферентно предложение за съответния актив. Тоест, този подход има значение за оценка обосноваността на разходите по проектните предложения. Тук може би трябва да кажа за един от новите елементи, тъй като говорим за темата разходи. Това е необходимостта от провеждане на процедура в съответствие с ПМС 160, също изключително важна тема, засегната в тези условия за кандидатстване. Тоест в случаите, в които финансовата помощ е над 50%, кандидатите следват да проведат такава процедура след сключване на административния договор за съответните инвестиции, които са включили в своето проектно предложение. Това, разбира се, е новост, тъй като по тази подмярка до момента се прилагаше само процедурата, за която преди малко коментирахме, тъй като размера на финансовата помощ беше до 50%. Това е новост, но прилагането на тази процедура зависи от това земеделските стопани какъв размер на финансовата помощ всъщност ще заявят по своите проектни предложения. Кога най-рано и най-късно може да бъде направена инвестицията? Този въпрос е интересен до толкова, доколкото касае самия инвеститор. Чисто административно, разбира се, някои от дейностите могат да бъдат стартирани, като когато става въпрос за строителство или създаване на трайни насаждения, могат да бъдат стартирани след извършване на проверка от оценителната комисия на място. Друг тип дейности могат да бъдат стартирани след подаване на проектното предложение, които не попадат в тази хипотеза. Разбира се, те са уредени в условията за кандидатстване. Дейностите, които пък подлежат на процедура по ПМС 160, могат да бъдат стартирани едва след избор на изпълнител по реда на това ПМС. Иначе срока за изпълнение на проектите е стандартно познат за кандидатите 24 месеца и 36 месеца в случаите, когато става въпрос за инвестиции в трайни насъждения и строително-монтажни дейности, но пак казвам, в този период самия инвеститор или земеделски стопанин, в зависимост от възможността да финансира отделните етапи от своя проект, нали, може да прецени кога да стартира. Разбира се, в условията за изпълнение има и срокове, в които най-късно трябва да бъдат изпълнени. Това е в първата година. Разбира се, всеки един кандидат това нещо трябва сам да го съобрази, още при подготовка според мен на проектното предложение. Тоест да съобрази възможностите си спрямо административните срокове. А предвидено ли е авансово и междинно плащане? Да, разбира се, както и до момента, авансово плащане е допустимо в рамките на изпълнение на проекта до 50%. Междинно плащане е допустимо в рамките на изпълнение на проекта до две междинни плащания. Разбира се, междинните плащания предварително трябва да са обособени от самия кандидат, за да могат да бъдат включени в последствие в административния договор от гледна точка
предвиждане етапността на изпълнение на самия проект. Вашите препоръки към кандидатите? Мярката е наистина една много добра възможност за модернизиране на земеделските стопанства, тъй като спектъра на допустимите инвестиции е изключително голям, изключително широк. Всички инвестиции, които са важни за едно земеделско стопанство, свързани с производството, съхранението на продукцията, те попадат в обхвата на тази мярка, разбира се, с малки изключения. Другото нещо, което е важно, е много добре да бъдат планирани самите проектни предложения спрямо нуждите на земеделското стопанство и онези инвестиции, които наистина ще имат, как да кажа, най-висока добавена стойност за икономическите показатели на земеделското стопанство в условията на тази пандемия и така по-рискова и непредвидима среда, в която те функционират. Балансирани проектни предложения с акцент към наистина най-важните инвестиции за земеделските стопанства. Благодаря ви, господин Цветанов. Сега следва едно интервю в студиото на AgroTV с Стефан Стоянов, менеджер на фирма Плевен Агроконсулт. Здравейте, господин Стоянов. Може ли първо да представите вашата дейност и експертиза и опит като експерт? Здравейте, казвам се Стефан Стоянов. Управител съм на фирма Плевен Агроконсулт ЕОД. Фирмата се занимава с изготвяне на проекти по европейски програми, като е тясно специализирана по програмата за развитие на селските райони. Създадена е 2009 година, преди 12 години. Аз съм управител на фирмата от 2014 година. Основно работим по честните мерки, които са свързани с като мярка 4.1, мярка 4.2, 6.1, 6.3 и мярка 6.4. Това са ни основните мерки, по които работим. Аз съответно имам опит в тази област от 2006 година. 7 години бях служител на Държавен фонд земеделие, като бях оценител по проекти. Работих по програма САПАРТ и по програмата за развитие на селските райони 2007-2013 година. Къде ли се намира вашия офис? Имаме няколко офиса. Имаме два офиса в град Плевен, имаме офис в град София и офис в град Ямбол. Така? Стремим се да обхващаме проекти в цялата страна. Съответно, имаме консултанти, които пътуват всяка седмица и се срещат с бенефициенти в цялата страна. Даже по-голямата част от срещите, които правиме, не е в нашите офиси, а на място при самите бенефициенти и съответно наши клиенти. Добре, кажете ми, сега отвори подмярка 4.1. Възможно ли един земеделски производител сам да подготви своя проект или има необходимост да ползва услугите на консултанти като вас? Теоретично е възможно един кандидат сам да подготви проекта си, но това означава, че той трябва да е отделил много месеци в четене и така да натрупа опит как се реализират проекти, как се прави един проект, как се оценява един проект. Тоест, трудно е чисто практически един земеделец да отдели това време. Самите земеделци имат много други неща, които да правят, много по-важни задачи, така че практически аз лично не съм срещал, особено в момента, земеделец, който сам да изготви проекта си. В старите програми САПАРТ 2007-2013 се случваше понякога шовител да изготви проекта на кандидат, но сега така леко се усложни кандидатстването, въведе се и вече и онлайн платформа ИСУН, където и там самия кандидат трябва да има познания как се работи с тази платформа. А изготвянето на документите също до някаква степен се усложни, така че чисто практически всички земеделци използват консултант, който е добре запознат съответно с материята. Вече и при самото отчитане работа на консултанта е много важна, защото той ръководи изпълнението на проекта и самото отчитане на проекта. Задават се параметри в проекта, в производствената програма на всеки кандидат, които са важни. След това фонд земеделие има право да следи изпълнението на тези параметри. И затова добрата комуникация между консултанта и бенефициента е много важна при изготвянето на проекта, защото след това и отчитането ще има голяма тежест върху одобрението на проекта. Добре, кажете ми с какви въпроси се обръщат кандидатите под мярка 4.1, когато дойдат при вас? Много са въпросите, които те се обръщат към нас и в голяма степен въпросите се превръщат в една дискусия. Съответно и
те задават към нас въпроси и ние се задаваме към тях, за да може да разберем повече подробности за техния бизнес. В момента по мярка 4.1 най-често срещаният въпрос, който ни е задаван, е съответно имам ли право да кандидатствам и има ли смисъл да кандидатствам. Право лесно в дискусията, лесно разбираме дали имат възможност да кандидатстват, трябва да отговарят на определени условия, да имат вече история от минимум 3 години като земеделски производители и съответно трябва да имат определен минимум стопанството от 8000 евро стандартен производствен обем. Допълнителният въпрос, който ви казах, дали има смисъл да кандидатстват, на този етап е трудно да се отговори на всеки кандидат, защото смисълът се разбира, когато приключи приема, когато се видят колко проекти са подадени, какъв бюджет е ангажиран, тогава може да се каже с точките, които са събрали по проекта, дали имало смисъл да кандидатстват или не. Нашият отговор към всеки бенефициент, съответно и наш клиент е, че да, разбира се, че има смисъл да кандидатства всеки един от нас, защото дори проекта да не събира достатъчно точки или много точки, по-добре човек да участва, да кандидатства. Винаги може да се случи нещо, така че парите да стигнат за всички кандидати или дори с малко точки могат в последствие да се прехвърлят средства към тази мярка или пък да се освободи бюджет, така че винаги има смисъл да се кандидатства. А кой е перфектният кандидат? Един пример така да ми дадете. Който би събрал най-много точки? Първо, перфектният кандидат лично за мен и за нашата фирма е кандидата, който добре познава бизнеса си и се е насочил към реална инвестиция. Това е перфектният кандидат, защото той идва с ясна визия за това какво иска да направи, каква инвестиция иска да направи и какво иска да постигне с нея. И това за нас е перфектният кандидат, но той не винаги е обвързан с многото точки. Естествено, по точковата система, която е на фонд земеделие, в момента, нали, в кавички ще го сложа, перфектният кандидат е човека, който събира много точки. Това е кандидат в чувствителен сектор, животновъдство, плодове, зеленчуци и етерично маслени, който има желание да инвестира в някаква новост в своето стопанство, било то иновация, дигитализация, механизация и така нататък. Може би също и проекти, свързани с поливане, с на групи организации. Дълга е точковата система, нали, мога да ви разкажа подробно, ако се наложи, но това е, да, перфектният кандидат. Също и младите земеделски производители, нали да, така? Да, също пропуснах това да кажа. Също приоритетни са и младите земеделски производители, кандидати, които не са подписвали договор по мярка 4.1 до сега, кандидати, които попадат в необлагодетелствени райони или Натура 2000, над 70% от стопанството им попада в такъв регион и други. И биоземеделието. Да, разбира се, и биоземеделието също. Подмярка 4.1 дава добри възможности за подновяване на агропарка. Това всъщност е болната тема за много зърнопроизводители. Те не успяха през този програмен период да направят големи инвестиции. Кажете ми сега, ще могат ли и какви изисквания има? Това за парка с машини е не само болна тема за зърнопроизводители, но и за всички сектори. Нали, и за етерично маслене, и за животновъдство също важи в тази тежест по същия начин. Дали ще могат да кандидатстват? Да, имат правото да кандидатстват и зърнопроизводители и другите сектори. Вече дали до каква степен биха спечели проекти си, хубаво да бъде подготвен в някаква насока, който дава приоритет. А съответно насоките към момента са свързани с дигитализация, с автоматизация на производството, с въвеждане на иновативни продукти в стопанството. Т.е. в момента бихме посъветвали всеки един кандидат да насочи проекта си в... Ако той е за земеделска техника и за машини, да бъде насочен в такава област, че да е свързано по някакъв начин с някакъв тип модерно земеделие, нещо, което е свързано вече с дигитализация на процеса. Намаляване на работната ръка, на контактите, които са свързани вече с контактите на живо, минаване на процеса на по някакъв начин на управление, чисто дигитално, през онлайн системи, компютри и така нататък, чрез GPS технологии. Това е приоритет по този прием и това може би ще бъде ключов фактор за спечелването на много проекти. Какво означава това? Например, зърнокомбайн. Той има най-модерните внедрени системи за управление. Нали така? Тракторите по същия начин. Така е, но не мисля, че точно зърнокомбайните и тракторите са правилния пример, тъй като
те до някаква степен не са включени точно в това определение. Но в това определение са включени параметри като пръскачки, прецизни пръскачки за, за пръскане на, примерно на, на течен тор или на, на листни торове, сиялки за прецизно земеделие, дигитални сиялки, торачка за прецизно пръскане на торове. Това са параметрите, които са включени. Добавено е, са добавени нови технологии, които са свързани с намаляване на обработките на почвата, като, като no-till, strip-till технологии, които също така ще бъдат приоритет, т.е. закупуване на, на земеделска техника под формата на сялки за директна сидба, култиватори за частични обработки, за вечни обработки, дискови брани също за частични обработки и така нататък. И така нататък. Тоест, не точно комбайните и тракторите са фокуса. Тук по-скоро фокуса са, са технологиите, които добавят прецизното земеделие в, в стопанството. Тоест, машини, на които могат да се монтират GPS-и, модули за управление, за дигитално управление и така нататък, като чисто като примери в, в приложение 1, което е Next Generation, са дадени примери като дигитални сиялки, сиялки за прецизно земеделие, пръскачки, торачки и така нататък. Но това не означава, че не могат да се купят трактори? Разбира се, да. Какви изисквания там? Трябва ли да е обвързано с размера на земята? Да, трябва да е обвързано. Само да добавя още едно нещо. Това, че проектът е насочен в тази област и един кандидат, примерно, си закупи пръскачка или, или сялка, не означава, че не може да си купи трактор. Напротив, това изискване, за да бъде приоритетен проект и да вземе съответните точки, трябва да бъде процент от проекта. Примерно за иновация процента е 30% трябва да бъде. Т.е. всеки един кандидат може да си закупи и трактор плюс, плюс сялка и по този начин пак да постигне този, този критерий. Така че може да си закупи трактор. Изискването съответно е трактора да отговаря на капацитета на стопанството на всеки кандидат. Има, има два параметра, по които се следи дали отговаря на капацитета на стопанството. Първият параметр има публикуван калкулатор, който всеки стопанин може да влезе и да, да изчисли спрямо стопанството, което има и спрямо наличната земеделска техника. Той дали може да си закупи определена мощност на билото на трактор, комбайна или някаква друга самоходна машина, имаща двигател. Тоест, първо трябва да се прецени там дали може да се закупи. Вече чисто като обосновка в бизнес плана трябва да се направи такава обосновка, че, че да бъде защитено закупуването на такава машина. Има много примери. Давам ви пример. Примерно, ако един кандидат има 1000 декара обработваема земеделска земя и той иска да си купи 350 конски сили трактор, самия калкулатор няма да разреши това нещо, тъй като той е така е направен, че съответно няма да, да му бъде позволено. Ще излезе не в това, че, в самия калкулатор, че кандидата не може да си закупи този трактор. Но ако той иска да си закупи примерно 200 конски сили трактор, калкулаторът ще му позволи това нещо и като обосновка е напълно нормално един кандидат с 1000 декара обработваеми земеделски площи да си закупи такъв трактор и да бъде защитен и чисто финансово. Мен ме интересува за избора на доставчик на машини. Как става? Избора на доставчик на машини е личен избор на всеки кандидат. И той не би трябвало консултанта да повлияе по някакъв начин върху този избор. На времето, когато започна програма SAPART, тогава имаше определение от кого може да бъде взета техниката. Изискването беше техниката да има произход от Европейски съюз. Впоследствие това изискване отпадна и към момента може да бъде закупен трактор с произход от целия свят. И китайски, и руски, и така нататък. Тоест няма никакво ограничение в това каква земеделска техника можеш да си закупиш и от кой можеш да закупиш съответно. Тоест доставчик може да ти бъде всяка една фирма, която е вносител или дистрибутор на някакъв вид земеделска техника. А трябва ли при избор, например, на един трактор да се представят няколко оферти или не? Има възможности за двата варианта. Първият вариант е, ако този трактор или съответно машина без значение е подадена като референтна цена в Държавен фонд земеделие, не е необходимо да бъдат представени няколко оферти. Напълно достатъчно е една оферта с сключен договор с този изпълнител и като по този начин се изпълнява условието за една независима оферта. Вече когато тази машина не е подадена като референтна цена към Държавен фонд земеделие, тогава е необходимо наличието на три оферти, като те трябва да бъдат независими една от друга и трябва да бъде изключен
договор с доставчика с най-ниска цена, или ако не е избран доставчика с най-ниска цена, трябва да бъде направена една добра обосновка, защо не е избран доставчика с най-ниска цена. Добре, акцента се поставя на цифровизацията. Дайте конкретни примери. Какво може да бъде закупено? Примерно софтуери за управление на земеделско стопанство допустими ли са? Да, допустими са. Софтуерите са допустими. Има на пазара вече много софтуери, които се предлагат от много фирми. Напълно допустими са, както и за иновация може да бъде представена. Примерно, да дадем пример, има вече пръскачки, които им се монтира допълнително оборудване, които следят плевелите на полето и пръскат само там, където има плевели. Примерно там, където няма, спират съответно пръскането. И това е една сериозна новост, примерно, в тази област, която ще донесе така изискваната дигитализация, иновация в стопанството, да се намалят разходите за пръскане, да се намалят влизанията в полето и да се постигне едно по-ефективно земеделие и съответно по-печелившо такова. Добре, вейтата, отново на мода. Кажете ми там как стои въпроса с кандидатстване. За какво може точно да се кандидатства? Така, за вейтата е много интересна инвестиция. Да, отново е на мода. Тя беше много на мода преди около 10 години. Съответно, на един етап беше спряна в програмите. Всеки кандидат има право да кандидатства с възобновяеми енергийни източници, но те трябва да бъдат само за собствено потребление. Тоест, какво означава това? Това означава, когато вие кандидатствате, нямате право, ако изградите тези възобновяеми енергийни източници, нямате право да продавате тока, който произвеждате след това. Тоест, трябва да го ползвате само за собствено потребление. Тук е важно да се наблегне на момента какво потребление има на ток всяко стопанство. Тоест, ако вие сте един кандидат, който не потребява ток, има някакво осветление във фермата си просто, едва ли ще бъде толкова рационално да прибегнете до тази инвестиция. Но ако вие имате сериозно потребление на ток, примерно сте една кравеферма, която се отоплява на ток зимата и ползва голямо количество ток, тогава тази инвестиция изглежда доста интересна и съответно тя ще донесе и приоритет на самия проект, тъй като се дава и допълнителен приоритет за такъв тип инвестиции. Има ли някакви ограничения за мегаватите? Има, да. Към момента 1 мегават е максимума, който може да се инсталира по проект, но той 1 мегават е сериозна мощност и предполагам, че ще бъде достатъчен на повечето стопанства кандидати по тази програма. Даже един от документите, който се изисква е анализ какво потребление имате в стопанството, заверено от правоспособно лице. Така че предполагам, че много големи стопанства, които потребяват много ток, може би ще им бъде изчислено точно какъв възобновяем енергиен източник им е необходим, с какво производство, за да бъде достатъчен той за собственото производство. А и няма смисъл да се правят големи мощности, след като нямаш право да продаваш тока след това в последствие. Тук имаме предвид фотоволтаични централи, нали така? Основно, тъй като другите видове инвестиции са в друг ценови диапазон и едва ли могат да бъдат поместени в мярката. Тук говорим основно за фотоволтаични централи, да. Напояването е друга болна тема за българското земеделие. Под мярка 4.1 по какъв начин частично би могла да реши този проблем? Какво би могло да бъде закупено в тази област? В тази област така също се дава основен приоритет на проекти, свързани с напояване. Те могат да бъдат два вида, с доставена вода от напоителни системи и с становище от басейнова дирекция. В един случай се дава 15 точки приоритет на проекта, в другия случай 10 точки. Така, едва ли нещо ви говори сега в момента това точкуване, но в крайна сметка всеки проект, който събира повече точки, става по-приоритетен. Накрая има по-голям шанс да спечели съответно. Във връзка с напояването може да бъде закупено всичко, което е свързано с напояването. От изграждане на инфраструктура до закупуване на съответното оборудване, което е свързано с самото напояване. Тоест от изграждане на канали до закупуване дори на рокови системи, пивоти и така нататък, свързани с напояването, помпи. Канали. Казах и така нататък. Капково напояване. Да, капково напояване е доста добър пример, дъждуване и така нататък. Тоест, много, всяка една инвестиция, която е свързана с доставянето на вода до съответните растения, може да бъде включена като
като инвестиция по мярка 4.1. Много важна тема. Процент субсидиране. Така най-общо да очертаете. Процентът на субсидиране по мярката е основно е заложен 50%, като той е 50% на проекти до 1 милион евро. На проекти между 1 милион и 1,5 евро, колкото е тавана на програмата, е 35%. Като този процент може да бъде повишаван основно в две направления. Първото и основно направление е проекти, които са свързани с инвестиции по така наречения приложение едно към условията за кандидатстване или така нареченото Next Generation, което може всеки кандидат да увеличи подпомагането си с 25%. А другото увеличение на подпомагането е свързано с групи и организации на производители. Те могат да увеличат подпомагането си с 10%. Като трябва да се знае там, където има подпомагане над 50% по някой проект, вече самия кандидат трябва да проведе в последствие процедура по избор на изпълнител по постановление на Министерски съвет 160, така нареченото ПМС 160. Тоест всеки кандидат, който заяви по-висока субсидия от 50%, трябва да знае, че ще стигне до този етап, в който ще избор му на изпълнител ще става с така наречената обществена поръчка. Кажете ми сега, приемът е до 23 юли. За колко време би могъл да бъде готов един такъв проект, в зависимост от спецификите му? Така, кога трябва да се кандидатства? Да, много е важно. Тук отговор на този въпрос е много важен какъв е проект. С какво е свързан проект? Ако един обикновен проект, който е с избор само на земеделска техника, може да бъде подготвен сравнително бързо. На кандидата не са му необходими много документи, а трябва да си избере земеделската техника, да си набави документите от доставчика и от основно счетоводството си. Трябва да се обърне вероятно към консултант, който да му подготви останалата част от документите и съответно да бъде входиран документа в една онлайн платформа, наречена ИСУН, където предполагам, че в рамките на една до две седмици може да бъде цялостно подготвен един такъв проект. Но когато проектът включва инвестиции в строително-монтажни работи, инвестиции с напояване, инвестиции на изграждане на възобновяеми енергийни източници, тогава вече подготовката на проекта е доста сериозна, свързана с много документи. Там е хубаво да се започне. Ако не е започнато към днешна дата, да се започне в най-скоро време, защото там обикновено отнема месеци подготовката на такъв проект. Трябва с кандидата да има издадени документи от съответния архитект на общината, като разрешение за строеж, трябва да има подготвени проекти, изготвени от проектанти, архитекти, инженери и така нататък. Така че подготовката на такива проекти отнема обикновено по-дълго време и хубаво е кандидата вече да е започнал с тях. Добре, вие по какъв начин може да съдействате на всички желаещи, които биха искали да кандидатстват вашата компания консултантска? Като консултантска компания, ние сме с нашите кандидати от началото на стартиране на проекта до края, до самото плащане на проекта, дори обикновено и след това. По време на мониторинговия период съдействаме с изготвянето на всички документи, не само тези, които се изготвят от консултанта, дори от такива, които са свързани с изготвянето от институции. Помагаме с съвети, консултации, понякога с чисто физическо присъствие пред някои чисто държавни органи или други, контактуваме с доставчици, подготвяме документа, подаваме проекта, пишеме писма, анекси по време на изпълнението, следим за реализирането на проекта и съответно за отчитането на проекта. Тоест ние сме с предлагаме една комплексна услуга, която от началото на кандидатстването до края след получаването дори на средства, на европейските средства. И много е важно да следиме все пак дали кандидата спазва тези условия, за да не бъде пък санкциониран на някакъв последващ етап. Благодаря за изчерпателната и полезна информация. Да пожелаем успех на всички кандидати по подмярка 4.1. Благодаря. Аз също пожелавам успех на всички кандидати по подмярка 4.1 и пожелавам успех и на вас. Благодаря. Като медиен партньор на програмата. Благодаря. И аз благодаря. Наистина много ценна и полезна информация за всички, които са решили да кандидатстват по подмярка 4.1.
Следващата ни тема е свързана с въпроса как да запазите стойността и качеството на вашата продукция лесно, безопасно и сигурно. Като инвестицията може да бъде направена по подмярка 4.1 и тя да бъде считана за иновация. Повече ще разберем от следващия участник в днешното събитие. Здравейте! Здравейте, казвам се Николай Чилъков и съм управител на фирма InchFrigo ЕООД. Завършил съм топлотехника, хладилна и климатична техника и индустриален менеджмент в Университета по хранителни технологии в Пловдив. Нашата фирма е семейна компания, създадена през 1997 година. И основната ни дейност е да помагаме на земеделските стопани да съхраняват по-дълго време своята продукция в свежо състояние. Кои са продуктите, които са допустими за закупуване по подмярка 4.1 и какви проблеми решават те? Ние изграждаме хладилни камери вече почти четвърт век, като в тях осигуряваме необходимата температура, влажност и пречистване на въздуха. Така че хладилните камери са един от продуктите, които могат да бъдат закупени по тази мярка. Както е известно, подходящата температура е основният фактор за консервирането на плодовете и зеленчуците, пък доброто увлажняване в тях решава проблема с загубата на тегло. Опитът обаче показва, че за да се задържат здрави и свежи плодовете и зеленчуците по-дълго време, температурата и влажността не са достатъчни. И причината е проста. След прибирането им от полето, плодовете и зеленчуците, като всички живи организми, продължават да отделят така наречения хормон на зреенето или на стареенето. Ако мога, ще пусна презентация, която да се види от вашите зрители, които по-ясно показват как се случва този процес. Ето виждате, да речем, върху броколите, те стават кафяви или пожълтяват, появява се червеникави петна, свиват се и се сбръчкват доматите, пък розето развива гъбички. Ябълките загниват и виждате какъв цвят придобиват. Повечето продукти винаги отделят етилен, а някои от продукти са по-чувствителни на етилена в сравнение с други. И тъй като премахването на етиленът е трудна задача, до сега не е открит лесен начин да се справим с този проблем. И решението, което ние предлагаме, е BioTurbo. Това е най-напредналата система за премахване на етилен и въздушно преносими патогени на пазара, която е разработена и произведена в САЩ, в щата Орегон. В отговор на въпроса, BioTurbo е патентован продукт и съответно се води иновация по критериите на програмата за развитие на селски райони и за това е подходящ за финансиране по мярка 4.1, която е отворена и в момента. Но какво се състои иновацията при BioTurbo? BioTurbo използва озонова технология, но не позволява на озона да напусне инсталацията. Тази уникална функция позволява да се прилага озон при много по-високи концентрации и постигане на две основни ползи. Първо, BioTurbo е по-ефективен и спомага за борбата с етилена, както стана дума, но и с въздушно преносимите бактерии и плесените спори. И второ, но не по важност, BioTurbo е напълно безопасен, тъй като произведеният озон не контактува с хората, защото не излиза никога от инсталацията. И в едно кратко видео предлагам да видим как работи тази интересна инсталация. В първият етап прочистваме въздуха основно от прах и частици. Във втори етап използваме така наречения филтър за унищожаване на клетки. Той основно прониква в бактериалните клетки и може да бъде особено полезен при борбата с спорите. На третия етап се създава високо ниво на концентрация на озон, поместен в камера. Имайте предвид, че по този начин озона никога няма да напусне инсталацията. Целта е да изложим въздуха на озон с висока интензивност, за да намалим етилена и да унищожим бактериите във въздуха. В тази камера времето за контакт е минимум 20 секунди. В четвъртият финален етап озонираният вече въздух преминава през катализатор, който разрушава озона и го превръща отново в нормален кислород, оставяйки изчистени от етилени бактерии въздух да се върне обратно в помещението.
По този начин всичко се случва вътре в биотурбо и озона не напуска системата. Доста показателно видео. Какви ползи още носи на своите собственици биотурбо? С биотурбо вече можете да съхранявате различни продукти в една камера без те да си влияят. До сега, ако домати и краставици се съхраняват заедно, краставиците побеляваха, защото доматите отделят много етилен, а пък краставицата е чувствителна към етилена. Информация за съвместимостта на продуктите може да откриете и в нашия сайт. Кажете, господин Чалъков, лесно ли се инсталира биотурбо и каква поддръжка изисква? Инсталацията на биотурбо е лесна, защото след закачането на тавана на помещението е на принципа включи и пусни. Всички необходими крепежи са включени в комплекта, а включването и изключването става от ключ, монтиран на удобно място, но не е необходимо да се изключва биотурбо докато на продукция. Консумацията на енергия е минимална между 75 и 150 вата на час и няма никакви други скрити разходи или консумативи. Включвате биотурбо и той започва да се грижи за вашите плодове и зеленчуци. А специален таймер отброява оставащите дни до подмяната на филтрите и озоновата платка, които се подменя просто веднъж годишно. В ето това кратко видео може да се види как се извършва тази подмяна. Има въздушен филтър, който се сменя обикновено веднъж годишно, в зависимост от това каква е околната среда и колко често е използван самата инсталация. И подобно това да смените въздушния филтър в къщи. Виждате, че е изключително просто. Платките трябва да сменят също веднъж годишно и до това се свежда основно цялата поддръжка и подмяна на консумативи. Виждате, че тя е елементарна и може да се смени от неквалифициран персонал. Къде може да се използва биотурбо? Биотурбо може да се използва освен в хладилните камери, където ще се съхранява продукцията, но и в сортировъчни, пакетиращи помещения, там, където продукцията се обработва. Имайки предвид, че инсталацията пречиства на 99,95% въздуха от въздушно преносими патогени, вируси и бактерии, затова той е подходящ и за винарски изби, като предпазват бъчвите от муха и плесени. А пък способността на биотурбо да създава стерилизация на помещението го прави полезен и в лаборатории и чисти стаи. Нещо ново, през миналата година, в началото на пандемията, китайците, търсейки решения срещу новия тогава вирус, установиха, че озонът в голяма концентрация успешно примахва и COVID-19. И тъй като в биотурбо се създава висока концентрация на озон, около 50-60 ppm, се оказа, че той има и допълнителна полза не само за продукцията, а и за хората. И това беше потвърдено и при заявеното от нас изпитване в Националния център по заразни и паразитни болести, където беше издаден протокол за ефикасност, доказали високата ефективност срещу въздушно преносими микроорганизми и вируси. Както се вижда, имаме и клиенти, които закупиха биотурбо за своята аптека, за столовата, за служителите, за своите офиси, а пък най-малкият модел е подходящ за домашна употреба. Аз зимата си го ползвах в къщи. И благодарение на това, че той лесно се премества, може да се каже, че и с двойна употреба. Кажете ми, какво споделят клиентите за биотурбо? В винарски изба Медалидаре изградихме камера за съхранение на ябълки. Там монтирахме първата биотурбо инсталация преди 4 години. Но както там, така и след това, ние правим тест, чрез който проверяваме ефикасността на инсталацията. Както се вижда на снимката, поставяме по 3 касетки продукти в камера с и в камера без биотурбо. След време отиваме отново и заедно вече с клиентите установяваме колко по-свежи и здрави са продуктите в защитената камера. Например, в село Граница в Булгарплод, Кюстендил, клиентът ни се похвали, че освен хубави ябълки, след 3 месеца сливите били в чудесно състояние. В Green to Go се съхраняват лисни зеленчуци, а най-видимо е въздействието върху черешите в Казанлъшко. Тези опити са заснети с видеокамера и могат да бъдат видяни в нашия YouTube канал Inch Frigo. Тук имаме други клиенти, които да речем са като господин Цветан Цеков с био ябълки,
клиенти с краставици, домати, с съхранение на ягоди, череши, сливи и смесена реколта. А кога трябва да стартира използването на биотурбо и какви модели предлага Inchfrigo? За да спестите скъпата дезинфекция, 2 дни преди зареждането в камерата с нова продукция, включете биотурбо. Инсталацията е подходяща за вашия обем помещение, защото се предлагат 4 модела за 100, за 300, 1000 и 6000 кубически метра обем. Ниските и предвидими експлоатационни разходи, както споделих, е консумацията на енергия, която е между 75 и 150 вата, а подмяната на филтъра и платката се извършва само веднъж на 365 дни. Биотурбо увеличава печалбата, защото продукцията, която ще остане свежа, ще бъде продадена на по-добра цена. Вижте в нашия сайт кратко видео за това как можете да си възвърнете инвестицията само за един сезон. Да, само за един сезон. В случай, че не разполагате със средства, а желаете да закупите биотурбо веднага, вие можете да закупите инсталацията на изплащане с месечни вноски между 6, 12 и 24 месеца. И не на последно място подобрява рейтинга при кандидатстване, защото е иновация. И последен въпрос, как да ви намерят вашите бъдещи клиенти? Ако желаете да научите повече за съхранението на плодове и зеленчуци, моля влезте в нашия уебсайт или харесайте нашата Facebook страница, абонирайте се за нашия YouTube канал или гледайте вебинара ни, съхраняването на продукцията не е въпрос на късмет в нашия YouTube канал. Нещата опира до това колко струва продукцията ви. Готови ли сте да я схвърлите? Това засяга финансовият ви резултат накрая. Обадете ни се сега и започнете да печелите още този сезон. Благодаря, господин Чалъков, за вашето участие в онлайн събитието, организирано от AgroTV. Аз също благодаря за поканата. Желая на вас и на вашите зрители прекрасна реколта, хубаво време и високи изкупни цени. Бъдете живи и здрави и успех! По подмярка 4.1 може да бъде закупен прикачен инвентар. Като много от вас, със сигурност, ще се насочат към сеялки за директна сеитба, които са подходящи за нот-тил технологията. В следващите минути ще ви представим бестселъра сред всички познати директни нот-тил сеялки, предлагани на световния пазар. Производител е Waving Machinery, а официален представител за страната е фирма VVI. Waving и VVI предоставят възможност на българските земеделци за лек и безрисков преход от конвенционално към no-till земеделие. Важно предимство на no-till GD сеялката е адаптивност, задоволяваща със своята универсалност разнообразни технологии на сеитба, работеща в различни видове почви и условия. Прикачни no-till сеялки. Прикачните no-till сеялки отговарят на нуждите на големите фермери и предприемачи. Предлагат се с работни ширини от 4 до 8 метра, оборудвани с GD органи, монтирани зад прикачен бункер за семена, който е с капацитет от 2500 до 5500 литра. Работните органи имат минимални изисквания за теглителна мощност на трактора от 35 конски сили на работен метър. Земеделците отчитат значително намалено почвено уплътняване, което е важна част в директните no-till сеитби. Сеялките са с лесен достъп до пневматично дозиращите апарати, позволяващ бързо и лесно калибриране на семената. Индивидуалният контрол и хидравличният натиск на всеки отделен орган гарантират точната дълбочина на сеитба благодарение на адекватно копиране на терена. Двете рамена на рамката в сгънато положение за транспорт и ширини под 3 метра позволяват лесно придвижване на сеялката.
С какво е уникална сеялката? Уникалният GD Waving патент и дизайн за сеещ орган е плод на съвместна и усърдна работа с агроинженера Тони Гент. Новият GD орган осигурява фино засяване чрез забележително слабо нарушаване на структурата на почвата и сравнително ниска необходимост от теглителна мощност, като предлага работещи решения за земеделците в често екстремални условия на сеитба. Дизайнът на сеещия орган Waving GD се основава на двоен диск, монтиран под ъгъл, образуващ сеитбен прорез от 45 градуса. По-големият водещ външен диск прави фин минимален разрез в почвата, докато по-малкият вътрешен диск придържа горната страна на почвата и образува отвор за семето, като то бива поставено много прецизно. Това предотвратява отварянето на прореза след сеитбения процес, като прави затварянето на прореза по-ефективен и предпазващ семето от външните климатични влияния. Повдигнатата част от почвата се полага обратно върху семето от притискащо колело, регулиращо сеещата дълбочина на органите. Дълбочината на сеитба се регулира чрез преместване на щифт в отвори за задаване на избрана дълбочина от 16 до 144 мм през степен от 16 мм. Всеки сеещ орган е с индивидуално хидроналягане и зададен нужен натиск спрямо параметрите на твърдост на почвата. Отделните органи осигуряват и подават контролирана променлива сила спрямо релефа и твърдостта на почвата от 0 до 420 кг натиск за постигане на постоянна дълбочина на сеене, като поддържа последователен контакт с терена и компенсира неравностите чрез следене на контура на повърхността. Изключителният уникален дизайн дава предимство на органите да работят и в най-екстремни условия, а също успешно да засяват междинни покривни култури. Уникалният прорез на органите лишава напълно възможността за развитие на ефекта на фибата. Тази адаптивна система може да се използва за всички традиционни директни и нотил системи при многообразие от различни видове почви и релефи. Апликатори за тор. Waving Machinery са работили в тясно сътрудничество с S&K Spire Services за разработване на набор от апликатори за тор, предназначени да бъдат използвани с Notil GD сеялката при сеитба на маслодайна рапица и зърнени култури. Доказано е, че близкото позициониране на тор до корените на житните може да оказва положително влияние върху ефективността на торенето и старта на растението. Поставянето на разтвор на торове предлага значителни предимства, а именно точността на позициониране е гарантирана и хранителните вещества се разтварят, като от своя страна това предлага по-бърза реакция на културите. S&K апликаторите поставят линейно и прецизно тура чрез опростена струя директно върху почвата, като се гарантира, че хранителните вещества се прилагат ефективно там, където са най-необходими. Системата за гранулиран тор и дребносеменни култури точно и безопасно измерва гранулиран тор или малките семена, зададени за полагане в почвата. Електронното управление за скорост ESC използва GPS автоматично поддържане на нивата на семеподаване и задаване на променлив контрол и корекция на скоростта в движение. Измереният материал се подава в вентуриева тръба и с налягане от сгъстен въздух се гарантира постоянното доставяне на материал. Комбинацията от материали се смесва равномерно в измервателната секция и се доставя в леглото на семето чрез органа. Турбоджет. Турбоджет е универсална и прецизна система, задействана от 12 волта захранване. Пневматичният апликатор работи с повечето малки семена. Системата може да бъде конфигурирана да отговаря на различни работни ширини.
Квалифицираният No-Till Service Waving and VVI и отдел резервни части гарантират своевременна реакция на нуждите и очакванията на земеделците през удължения период на експлоатация. Сега вижте защо земеделецът Борислав Горанов се довери на сеялката Waving. Зърнопроизводителят Борислав Горанов от град Кнежа е един от най-иновативните у нас. Той е и от първите в страната, които залага на протеиновите култури. Соята неотменно присъства в сеитбооборота му. Постоянно надгражда дейностите, за да се стигне до есента на 2020 година, когато стопанството му плавно поема пътя към така модерното в САЩ и Аржентина консервационно земеделие. Накараме основно здравето на почвата, ерозията, използването при директните сидби на по-малко торове и съответно по-малко хербициди и пестициди за основните култури. Едно, че намалява часовете работа на машината, намалява се разхода на горива и торове. Това е основното и увеличава се дохода на земеделеца от съответната култура. Ползите от No-Till технологията са много. Освен, че влагата и въглеродът се запазват в почвата, хумусното съдържание се подобрява. Но за No-Till технологията се изисква и специална сеялка. Именно тя е отговорна за качественото изпълнение и смисъла на консервационното земеделие. От нея зависи до голяма степен и добивът. Сеялката Waving е единствената си порода сеялка с два диска, която вкарва семената и торовете на едно и също място под ъгъл. На еднаква дълбочина вкарва всичките семена и посевите подникват много равномерно. И за мен това е сеялката, която трябва да сее директно. За тази сеялка реших да си я купа миналото лято, като една година преди това ходих да я погледна при други земеделци как се и как работи. И много ми хареса технологията, хареса ми междуредовото разстояние. Всички други директни сеялки са обикновено с един диск, а тези, които са с два диска, е много голямо междуредовото разстояние. А тази сеялка е единствената сеялка с два диска, която изсява на 16,6 см междуредово разстояние. Хареса ми начина на вкарване на семената и туровете и така я избрах. Аз основно произвеждам семена и много по-равномерен ми се получава посева, по-едри класове и всички семена са равномерно развити. Отлично изсява, много точно спазва сеитбената и торовата норма. Всички посеви са ми равномерно поникнали. Посевите, засети с сеялката Waving, се развиват отлично. Растенията са здрави, няма наличие на болести. Според мен за 5-6 години ще се върне инвестицията. Борислав Горанов е доволен от инвестицията си и горещо препоръчва уникалната сеялка и на други земеделци, които искат сеитбата им да е безпроблемна и качествена. Благодаря ви, че бяхте с онлайн събитието, организирано от AgroTV. Пожелаваме успех на всички, които ще кандидатстват по подмярка 4.1.